Здравейте! Аз съм Ели. Знаете ли, има едни моменти в живота, когато мечтите се превръщат в реалност. Точно така беше и за Танчето, моята приятелка, която си сбъдва мечтата за собствена баничарница. С голямо усърдие и страст тя реши да създаде място, където вкусът на традиционните български банички среща уют и топлина. За да й помогна да превърне мечтата си в реалност, аз реших да й подаря нещо специално. От сърце, от мен. Една прекрасна стъклена дъска, чаша в комплект с това и престилка за готвене. Всичко това в един комплект. Ето, погледнете и престилката. Страхотни са, нали? Нещо, което ще придаде още повече красота и уют на нейната баничарница и ще посреща гостите с топла усмивка. Тя и нейната колежка, която я подкрепя в този важен момент, решиха да си поръчат престилките, символ на творчеството, споделените мигове в кухнята. Ето, още веднъж ще ви я покажа. Много хубава, много цветна, хубава престилка, с която те ще посрещат своите гости. Тези подаръци са повече от просто предмети. Те са символ на приятелството, на подкрепата, които споделяме заедно, с надеждата, че всеки залог, всяко усилие и всяка усмивка ще отрезат върху успеха на Танчето и нейната приятелка в баничарницата. Вярвам, че с тях ще превърне всеки миг в нейната кухня в незабравимо пътешествие за вкусови сетива и топли емоции. Ето вижте колко вкусни банички съм сложила тук на стъклената дъска. Може да я използва за каквото си пожелае. И тук съм сложила добре дошли, баничка вземи и се усмихни. Едно послание към клиентите. Наистина винаги да се усмихваме, защото живота ще ни е по-хубав. Така че, ако търсите нещо уникално, персонализирано за специалния момент в живота на някого около вас, аз съм тук, за да ви помогна. Разполагам с разнообразие от авторски дизайни и всеки един е направен с любов и внимание към детайла. Без значение дали искате да създадете красива кухня с стъклени дъски, чаши, престилки, или пък искате да подарите оригинално нещо като рецептурник, който имам авторски, или плажни кърпи, бебешки одеяла. Аз съм на ваше разположение. Нека заедно направим всеки момент специален и незабравим. Заповядайте в моя сайт helansworld.eu. Ще видите многобройните дизайни на всичките неща, които правя. И благодаря ви за вниманието. Благодаря за това, че сте винаги до мен и ме следите. На ваше разположение съм за въпроси, поръчки и ако искате нещо ме попитате, съм на среща. Много ви благодаря. Усмихнат и хубав ден желая. Вижте сега как ще си получат подаръка. Ето така опаковам моите стъклени дъски, за да са защитени максимално при пътуване. Обикновено изпращам с спиди. Ето двете престилки. И разбира се, за всяка една от тях има и специална чаша, в която може да си пият сутрешното ранно кафе, за да може да обслужват своите клиенти с усмивка. И това е тяхния подарък. Ето как изглежда тяхния подарък. Престилката за готвене, стъклената дъска, двете чаши, които са страхотни. И разбира се, всичкото това нещо ще бъде сложено в страхотно пликче, което има същия дизайн като подаръка.